Аз спрях колкото павката. Григото, и само искам някой виновен да иска. Оп, тука. Ето, сами сплитнаха, бе, брат! Сплита, бе. Ми да, защото се бухнусим. На мене? На едно, при мен двама направо ми е бах майка. Сами? Сто на тоя? Сами... Оф! Не мога, брат, не мога. 50 крак? Ето на 10, бе! Мале! Бързо помагай, бе, мале! Чупи! Е, вече не, той се хилна. На малко е, ами я съм едно. Хилни. Да знаеш, може да го убиеш. За тебе? Да, наше. Той умря от зона, пич. Майко! Едно е. Колко са слаби, бе, брат. Те са били проплеери, между другото. Да, и фон ми викат, ай, маньоти, дайте ви бяме малко, че тук сте ми лесни. На болуша толкова винаги умираш от... Ми, брат, аз съм на малко... Има ли смисъл да играм до 15? Да, от някой друг, а точно от сами, брат. Ми, не мога, убивам някой, сам... Какво? Те са се излъгали. Опа, павка в Минчо, сори, той почва ме спами. Ай, пада. Сами, едно, сами убит. Браво. Браво. Само, че на мен има още един човек, да. Танава, брат. Сплитвам. Мите, оцели го, де! 22! Моля те, оцели го, Мите, оцели го! Какво? Мале, оцели го, брат! Ми да, оцели го! Мите, оцели го, бе! Ти не го хитна нито един път! Виж, 66 му набил! Аре, пак ще загубиме! Ми, брат, ти не хитваш! Аз имам долу, бе! Е, сега ще имам над 200. Ами, окей, опитай се да имаш над 200. Не стрелва с друго, освен SMG, брат. Или МК, да. Ще ме набие, Глей ги, бе! Митко, изчезни, бе, брат. Зад нас! Аз ще ги питам, искате ли едно в едно? Някой. 200, брат, 200! И на мен ни бият 200, брат, не знам какво се случва. Глей го, бе! Майко, брат. Не ги убиваме за секунди, бе. Да, бе, дай да ги малко погъбрим, брат. Аре, на нула, аре. Ми, като ме притиснат от двете страни. Мите, помагай на Бул малко. Мисъл, те ми влизат от двете страни. Смисъл, аз слизам долу веднага, брат. И ми идва някакъв. Еса на мен двама. Еса на мен двама, брат. Какво да направя? Азис, дед! Азис, дед! Единия дед! Аз си се дед. Бо, моля те, не умири първи, моля те. Ме ме уби то. Добре, брат, не мога всеки път да умирам последен. Ами, брат, 122! Знаеш колко демидж съм, бе? Бата се кубира. Уби го, браво, бе! Браво! Брат, виж, имаме 166 демидж и двамата. Моля. 22 или 0. Това не знам какъв е шанс. И сега ще каже, аз винаги ли да имам 300 демидж? Ми не, брат, поне да имам 20 демидж. Еми, добре. Не си от първите умряли. Аз винаги съм от първите умряли. Нас не е такова от болу, не си само ти са сандвич. Ами, окей, не съм. О, той е на едно горе. Фак. Сами, дед. Сами, дед. Браво. Хилвай. При мен е Азис. Е тук има готова. На мен е Бойко. Бойко, много бит. Един. Азис, че ги вземеш, брат. Брат, минус 46 е. 100 кракнате. Дед. Браво. Аз го доубих. Добре, как тримата останаха, че хвана от черния го оставих, зеления го оставих на две. А защо така се размениха позиции? Аз съм мидлев, аз се качвам на хайнграма и после ги чакам. И те като ви сплитват, аз ги убивам. Така е. Та игра беше единствената ни добра игра. Окей. Okay. Може да направим още. Почваме. Ще ме фанат за хуя.
един 200. 100 кракнат, дед. Един е на супер малко тумбач. Моля те, Бобо, пази. Не бе. И що ме стъкна? Той е мъртъв, брат. Оставете го от зоната да умре, бе, брат. 22 лайт. Стъкваме. Вие сами се стъквате, бе, пичове. Вие сами се стъквате. Стъквате, бе. Един бокс ги убиват. Те се карат помежду си, бе, брат. Поудържа се между двете стена. Тук беше минал, не видя ли, че ти мя? Нали сега ще направим един такъв кант в YouTube и... Игран до 15. Значи никога не мога ми взема скайграунд, ако се стегна. Аре, дитвай. Ма пичага! Не дей така спами, защото... На мене? Ами той на мене, бе, брат. Ми таре, бе, брат. Но съм добър. На мен ми бият 200! На мен ми бият 200! Гли, мале, сега ако ми тукава 0 демидж, така ще... Ами 0! Аз съм 0 демидж, защото съм... Какво? Много е нещо. Ами ако вие имахте почти демидж, може би да ще чакате. Е, брат, ама аз не мога разбира, те нямат никакъв скил. Малки са и се отварят на по-големите. Аз съм най-добър. Да имаха някакъв скил. За какво сте ми? Дамите, затова стой при Бобо, защото виж, че куче не става. Не мога да направи нищо сам. Те падат долу вече, бе, маняк. Ми те напих му стоя. Не дей спами, защото... Детна. Мен не сплитнаха. Митко те сплитна, Бобо! Митко те сплитна, Митко те сплитна! Е, какво да направя? Аре, сам ми кажи какво да направя тази! Митко те сплитна, брат! Митко те сплитна, Митко те сплитна! Що сплитна? Не, Бобо! Само 215 демич имам, брат. Стефчо, кажи ми какво да направя като собственият ми сплитна, да ме сплитва. Е, баба майка. Аре, бе, Бобо, сам играл зим пато, Стефан, бе! Какъв хайнграунд, бе? Аз съм на мидлев най-отдолу, бе. Гли, мен ме ръжка. Ах, тоз Бойко! Един на едно. Ами долу, а днес... Разбери, не съм долу. 90 на сами, брат. Дед сами! А ти като умря от зоната! Няма, супер слава, бе, това е критично. Той само се смичи. Бобо, тук ли си, брат? Да, верно, има ли така само мълчи, брат. Не, не, е грамо. Казвай какво? Мълчиш, казвай нещо. Няма, брат. Бите, ходи при Бобо, бе, брат. Отивам, айде. А вие идвайте при мене. Ето при тебе съм, аз съм плътно до тебе. Стона на тоя. Аре, 44, бе! Назви! Но... 200? 200? Браво, 200? Лампон на ме, леле! Много ми е лош. Хилай! Аз си... Виж какво виж, брат! Брат, ако го биеш, просто... Той ти си за брат и мога... Пъпнеш! Опа, на... 110! Маняк, той е много слаб, Минчо. Сплитът пак. Давай, давай, сплитвай. Бай, бай. Вей, той ме е много лошо на тос. Леле! Тос ме е много лошо. Той просто не знае къде се намира, момчето. Миналия рунд да бих 400 деймидж, бе, брат. Какво? Айде, качвам се при вас. Аз не ми скачам. Ти ако искаш се потиме, те няма да вземат абсолютно никакъв фронт. То не, че сега го взима, де. Мале, какво? Сами няма шилд, сами няма шилд. Брат, ти са супер прост. Аре бе, бро! Няма, брат. Да, и той вече няма шилд. Аз като ти казвам, че няма, няма. Майко, Митко, не знам къде го стреча. Ние сме 0 демич всичките тук. Сигурно Бобо е 160, да. Хора, за че получи ли не знам аз, не знам вече дали ще игра за вас. Аз искам на мидрайд да пробвам. И окей, пробвай, давай, влизай. Да, влизай, Митко. Трябва да се продреда инвентар.
Аз нямах фарма хайна. Аз съм в това, аз съм в това. На пушто толкова. Почти няма шилд. Мен. Двама са ми. Аз из дед. Е, зоната. Аз съм дед също. Сто на Бойко? Давай, убий го! Не. Тесо. Не! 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 Осем. Тига де! Няма как. Няма бе! Подбитваш от зона бе, бабо! Тия са много слаби, бе. На един хит ми беше. На един бе, деба, мамо! Добре, гледай, аз го направих. Кое? 50 за 200 му бия, бе, брат. Що? Аре, бе, зад мене, бе! Не мога, бе! Той само си сменя хората, значи това ще е реве, бе! Победата си играе за... Той е реве, бе, брат! Кой 50? Убит? Той само си сменя хората! Той момчето реве! За да ни бия и не... Те тя реват, бе, пич! Пак аз съм видова! Не... Майко, тия са трагични! Да, виновен. Дай, с какво съм виновен? Аз съм виновен. Брат, всеки е виновен, бе. Бог, глих го. Влиза в... Маша, вие къде си иска, бе? Митите ми нищо е пръвно време. Ти си на хайграунд, сега трябва да се бориш за него. Ага. Аре, бори се. Хуй газа ще получиш. Това ми бие. Аре, къде да се борим за този хайграунд, че аз не ме разобрах. Един при мен е на малко... Да, вече не е. Пак ми разпърня. Минус 100 е. То е... Азиса. 100? Мите, отиди при Степчо! Какво да отида, бе? Отивам. Мълчи. Мълчи. Ти са трагични, брат. Той сам хората, без ничи. Ма той сам и то не играе, бе, пич. Те по-добри, по-добри. Но по-добри ми ти не хвана другите, бе. Компас, Мите, ти си компас. Само това знаеш, нали? Мите, ти не бе, брат. Гледайте си карат помежду си. Мими, не можеш, аз съм малко така... Пашиш от мене, бе, дебелак. Да, съм ли дебелак, бе? Не съм видни, че стана 60 кило. Сам е убит? Сам е убит? Аре, бе, брат! Сам е убит! Най-лесният! Уби, брат, браво! Я с Левка, ня игра, сам. Тя момчетата не мога губят и ребът, бе. Момчета, нещо да не ребе! Нещо, май плачкате! Тя са слаби, бате. А, те лефнаха. Чето, не е ли елементарна тази игра? Не е ли, не е ли? Ева парти, Джон. Ева парти, парти. Нещо. Абе, маняци, да не се разплакахте нещо, защото видях нерви нещо между помежду си. Ай, те лефнаха, момчетата. Слаби сте, момчета, слаби. Сори, ще викаш на Мекс. Елементарно, момчета. Уфу! Елементарно, ти от само сменяш хората. Ей! Аре, ще не игра с косамата и Роберто. Аре, нов едно, момчета, искате ли някой едно в едно смена? Искате ли някой едно в едно смена? Е, много сте слаби. Много сте слаби. Дарно елементарно, момчета. Много слаби. Много слаби.